Сега ще ви покажа най-добрата разпаковката на света. Това са подаръците, които ми донеса майка ми, когато наскоро ни посети тук в Бургас. Първото е пипер качукаро, цял килограм. Често приготвям корейска храна и този пипер е идеален. После чай от Елда. Знам, че изглежда като храна за хамстер. Получава се ароматен чай с вкус на карамел, леко млечен и тревест. Следва мача, половин килограм. Напоследък съм пристрастена и дори я питах да направя бисквитки с нея. Не изглеждаше особено сладко, но беше вкусно. Смокини, но не какви да са. Сушени смокини от градината на мама ми. На щастие! А това е пастила от смокини. Ако не знаете, това е сушено плодово пюре, което се превръща в сладък лист. Синът ми я обожава. Половин килограм сушено манго. Това е от свекървата. Разбира се, вече го изядохме. Такива неща не се задържат дълго. От свекървата имаме сушени домати в италиански стил. Купувам подобни от Lidl и ги ползвам за сандвичи или различни ястия, но тези са по-вкусни, защото са домашни. А това е още една пастила от свекървата, пак от смокини. Невероятно вкусно. И накрая килограм стевия. Използвам я като подсладител за чай, палачинки, кремове и десерти. Това е моята разопаковка. Кажете ми, вие кое от всичко бихте искали за себе си?